Са хора, аз съм Хардсворд и днес снимаме в Ендергод. В Бъдър PvP. Това е първи епизод, началото в Бъдъра. И искам да ви покажа моето развитие. Пък другия епизод ще отидем на PvP. И ти. Може да покажа и някакви ларпови, но най-важните. Значи, HomeG е май резервен хом. Той не беше първия хом, обаче след това направихме нещо. Това е ето хома, обаче аз не го ползвам, не знам дали какви айтем има тук. Не знам дори какви айтем има тук. Почти нищо няма. Има там някакви сетчета, обаче те са много бъгнати. Ами това ми е ендърчеста. Тук някакви продвойки. Седят просто в смисъл, защото аз не ползвам други. Не ходя на PvP още, защото трябва да си изкарам пари и си купя неща. Имам 38 блега. Че само искам да видя нещо. Така някаква протройка. Те го. Сега Home Alex. Това е един приятел Хома, където ме портна вътре. Обаче аз не живея там. Тук има някакви айрон сетове, но нищо. Толкова лево на PvP да се ходи. С някакви айрон сет. И аз в принцип живея в този хом. Хом е айрон голем фермата ни. Което и сега ще обера. Малко фрейм дропна. Ето го Equality. Бърсо го Equality. Не ми звъни. Ай сме много се. Чайте да обере това. И 14 хербализъм. Ами на мен всички скилби са ми малко. Статс имам 4 сворци, 34 майнинг и хербализъм 14. Малко са, обаче сворда ми... Нали, аз по принцип само сворда се дигам, вотвам, дигам и ми се падат от бъдър. Такова, какво беше? От год кредита ми се падна това. Значи тук са някакви питеми, дето оставаме, като бързам, примерно, нещо такова. Тук на тия чести са айрона, който ще го бера след малко. И тук хилтки. Един чест, втори чест, трети чест, четвърти чест, пети чест, шести чест, седми чест, осми чест. Тук до половината. Тук 4 честа стрендки. Тук пак 4 честа спитки. 2 честа файрки. И 2 честа регинки. 2 честа хейстки. Тук имаме попит да такова се гадвам с другите на трапоти. Тук още попит. Тук е Night Vision. Опа, какво свалям сега? Да обера фермата. Ами... Доста стабилни пари си изкарваме от фермата. Ето.
Айде бе, бах ти лага. Те черпака ще го сложа на 10 лайка в описанието. И да ви кажа, вчера ме баннаха за аутоклик. Уж аутоклик, помислиха си, че съм аутокликър. Обаче после веднага ме пардоннаха, защото са се объркали. Защото бях направил 16... Кога беше? И се пъсали как беше. И забрави го. Аре бе, пак ли лага? Нали, само сега ще направя ярена в Айран блокове. И това ще е за епизода. Защото няма какво да покажа повече. Другия епизод ще правим PvP. Може да съм с тима, може да съм сам. Нищо не се знае. Зависи как се развият нещата. Обаче сега трябва да си купим, нали, такива неща. 2 стака. Са 2 стака и там. 14. 15. Чуй се отиде ли да го продам или да го оставя в себе си. Отивам. И аз забравих да водна да имам и нещо по-разнообразно, освен на развитие. Чай сега къде беше? Там ли беше? Не. Там. Аз загубих тук, бе. С тия донатор глупости направо не мога да осъзная къде съм. Ето го. Продавам си ги. Те си изкарвам пари, обаче тук е доста по... И 16 ми трябва. Тук е доста по... Как да го кажа? По-лъкти да го кажа, не толкова лесно продаването, защото 16 блока са 2К. Пък по принцип... Нищо. Чакай го оставя Ender Chest. Аз съм Бран Кюзаро. Тъй хом да си взема нещата и ще приключваме клипа. Много яко скинче на Turtle Shock. И тъй. Това беше от мен, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Пак ще го има на 10 лайка. И другия епизод ще правим PvP. И чао!